Като говорим за екология, една батерия за електрически автомобил, 80 000 литра прясна вода отива в изработването на това. Света казва, че лития няма да стигне, ако всичките коли станат такива. Просто няма толкова литий на планетата. Южна Америка по високите части, там живеят някакви племена натурални, там се добиваше някакъв елемент за тия батерии пак. В момента природата им е съсипана от производството на тези батерии. Всичко е с обратен знак спрямо екологията. Докато накрая имаш една батерия, която десетина години и пада КПД-то. Ветрогенераторите, които наскоро се говориш, че в Черноморието около Варна искат да ги поставят там, където рибарите ловят рибата, там има шум, брум, има вибрации, има, които се предават вътре във водата. Рибата вика, бяга, напуска, птиците напускат. Милиарди се наливат в тези неща. Значи тук са едни нови политики, така наречени зелени политики и едностранно се представят нещата. Има хора, които алармират, обаче това нещо няма краен ефект. Аз искам да покажа, пак се включвам от два бързи механизма, как потулват неща, защото колегата тая думичка използва в началото. Скоро имаше някакво събиране, така инициирано от една политическа партия, понеже тя не ме интересува, няма да й казвам името въобще. Но по-интересен механизма, събирането на тази политическа партия беше конкретно в Черноморския регион и събрали местен бизнес, включително риболовен, да коментират за перките. Сега, какво е било качеството на дискусията, аз не се наемам да кажа, но ми направи следното впечатление, че това, което си бяха харесали медиите да изкарат, беше, че някой бил казал по време на тази конференция, че пчелите много измирали покрай вятърните перки. Което очевидно е абсурдно твърдение, защото те са примерно 20 км навътре в морето, там пчели няма, но дори някой да го е изпуснал като реплика, това нещо се взима. Взимат най-безумната реплика. И се прави точка и правят акцент на статията. Да. 3 пъти го бяха повторили. За да изкарат опонентите идиоти. Точно така. Това е единият механизъм и това е на местна почва. Другия механизъм е, имах възможността преди август 22 година в Стокхолм да бъда на частно посещение и искахме да видим музеите в Стокхолм. И в един от техните, иначе хубави музеи имат, това безспорно, обаче са и големи майстори на пропагандата. В един от техните музеи с една голяма табела бяха направили една скулптура на ледник и идеята беше ти да влезеш в този ледник да видиш как се топи. Нали? И ми направи впечатление табелата отпред пред ледника, която директно отхвърля тези аргументи, които ти даде преди малко, казват така: ако вие сте от тези хора, които вярват, че батериите изконсумират много вода, за да бъдат произведени, че всъщност има проблем, защото един автомобил, за да бъде сглобен, компоненти идват от различни части на света до фабриката. Те не са спускат от някъде с парашути и там изредили всички реално аргументи, които ние разумно с вас коментираме тази вечер и казват, ако вие вика сте от тия хора, на нас каза ни омръзна, пише, то не казвам, то го пишеш и табелата беше такава, омръзна ни да ви убеждаваме, че това не е вярно. И това, вашите аргументи, един вид казват, вашите аргументи не струват. Да. Тоест отрича са въобще... Не влизат в спор. Да, не искат така, не занимавайте, нали? Да. Което е един Стокхолм е посещавана столица, това е огромен музей. Това нещо има сериозно въздействие върху хората, които отиват там, защото това е една голяма табела. И един вид, ако човек е нещо разколебан, идеална жертва става, като го прочита, верно е, тия пък ви ги говорят, нали? Иначе аз съм съгласен с аргументите, които ти даваш за литиево-ионите. Това е капка в морето тези аргументи. Аз казват в Конго, че малки деца робски труд там, да ваят мангана. Това нещо как се връзва пак с хуманността, с всичко това, което... Не само това, виж какво, в цялата работа има толкова много лицемерие, защото всъщност говорят също ядрената енергетика, която била голям замърсител. Но колко са ядрените централи и колко замърсяват те, при положение, че техният отпадък се складира, верно там периода на разпад е много голям. Но колко генерират те отпадък и колко са като брой, колко ще бъдат електромобилите, ако това стане масовия начин да се движиме. А как се депонират тия батерии? Ти казва само как се произвеждат. Да, после как се депонира това? Това е също не по-малко голям. Аз съм ги виждал как горят такива коли, има видеозаписи, това няма изгасене. Така че екологията в случая е просто едно алиби. Това е алибито, за да се пробутват определени идеологии. Тук става дума за съвсем други неща. Но на преден план се вадят някакви неща извън контекста, глобално затопляне. Неща, които виждаме, че има природни катаклизми. Ето, нали ви казахме.
Това е заради глобалното затопляне. Това е заради въглеродния отпечатък. Това е, и веднага започват да се трупат в една посока едни аргументи, а няма другата посока, защото има и контрааргументи. Ама някой чува ли ги? Науката сама по себе си не е субект. Тя науката винаги е била предмет на... Трябва да има научен дебат, т.е. трябва да има страни. И съмнение в науката. И трябва да има и съмнение в науката. Защото ако няма съмнение, каква наука е това? Това вече не е наука, това си е диктатура някаква. Диктат на определена прослойка, която в случая държи някакви ресурси. Държи в случая, явно държи медиите, така че не мейнстрим, защото ако ни ги държеше, щяхме да чуваме там. Това, че има и други учени, като този, който ти споменава в Щатите, защото това е било преди години. Сега в момента това, което се готви в Щатите, има вече сериозни гласове да отпадне първата поправка за свободата на словото. Не може вече да има свобода на словото, защото някои словеса или ги казват това е реч на омразата, или пък още по-страшно, това е срещу националната сигурност. Застрашава националната сигурност. Даже направиха цяла агенция преди години в Щатите, която всъщност нейни основатели са бивши шефове на ЦРУ, която се казва Агенция за киберсигурност и инфраструктурна сигурност. Което даже се гордеят, казват, това е единствената агенция, в която има 2 пъти думата сигурност. Значи толкова е сигурна тя се грижи за абсолютната сигурност. Но идеята е каква е? Тя е към това, което го направиха като организация, когато бяха атентатите. Да. С самолетите, сещате се, когато станат това в Щатите. След това направиха DHS, беше сформира и тази агенция е към тях. Идеята каква е обаче? Под киберсигурност разбират всичко, което е слово някакво някъде, социални мрежи, Facebook, YouTube, клипове, няма значение. Всичките мрежи, които са ни познати, те биват следени. И ето къде тук технологията намира от тяхна гледна точка своето приложение. Ние си мислиме, че някои тук човечета стоят там и следят кой какво бил казал. Много отдавна технологията на изкуствения интелект е впрегната в това да ходи, да разчита, да прави така начиния мапинг на това, което се говори, на търсене на смисъл, на ключови фрази. И дори има алгоритми, които правят така начиния хейтмап, му казват. Хейтмап е да видиш на картата определени региони дали има някаква тенденция. Примерно някъде започват, примерно в Европа, ето сега в България има тук някакво брожение срещу ГМО храните. Да. И веднага се натискат съответните бутони, това нещо да се потуши, да се затули, да се замести с контрааргументите, които са си мейнстрима. Дай сега ще говорим колко са полезни ГМО храните, колко те ще ни решат всички проблеми, които имаме с изхранването. Ако ги няма проблеми, ще ги създадем. Ще ги създадем, за да ги решим. И то дори нужно да ги създадем дигитално съществуват. Смисъл. Точно така. Да. Точно така. Да ги направим хората да ги вярват. Всъщност цялата идея тук е, че битката и войната, тя е за умовете и сърцата на хората. Това трябва да променят и нашите зрители днес. Битката не е тук за някакви... Някой казват, сега, ама тия са предприемачите, нека спечелят, нали? Ето, те искат нещо да направят за благото на човечеството. За благото на човечеството друг път. Никой не го еня за благото на човечеството. Те ги еня за съвсем други неща. Имат спуснати задачи. Аз ти казвам, цели агенции има направени с идеята да сеят дезинформация. Всички тия факт-чекари, които се наруиха. Къде вече няма факт? Вече и по националната телевизия си има факт-чекинг и ти казват доказано, нали? Но чакай сега, тия факт-чекари, всички те са субсидирани, финансирани, създадени от същите тия агенции, за които говорим. Те са техни отрочета.